следващия матч, който се играе в програмата на 19-ти кръг на втора лига. Той противопостави отборите на Марица и дублиращия отбор на ЦСКА 1948. Там пловдивчани взеха минимална победа. Отборът на Марица Пловдив, намиращ се непосредствено над зоната на изпадащите, прие дублиращия тим на ЦСКА 1948, който не бе допуснал поражение в последните 6 мача. Първата по-опасна ситуация пред една от двете врати бе в 13-та минута, когато Веселин Марчев с атрактивна задна ножица се опита да реализира, но ударът бе блокиран от Росен Божинов. Една минута по-късно капитанът на домакините Валери Домовчийски посрещна центрирането на втора града, но стража на гостите Станислав Нистров без затруднение улови топката, нещо, което вратарят на ЦСКА не успя да направи 60 секунди по-късно, когато Веселин Марчев се възползва от прекрасното подаване на Георги Трифонов и с глава реализира за 1-0. В 28-та минута Домовчийски отне топката в центъра на терена и изведе Трифонов зад бранителите на гостите, но ударът на Малдока излезе в аут. Първата заплаха за вратаря на Марица Петър Начев бе в 30-та минута, когато Кристиян Бойчев стреля покрай десния страничен стълб. В последната минута на първото полувреме столичани пропуснаха най-добрата възможност за изравняване на резултата. След изпълнението на ъглов удар, много малко не достигна на бившия футболист на Марица Мариан Тонев да засече топката на сантиметри от гол линията. В началото на втората част Марица бе доминиращият отбор и още в 46-та минута Веселин Марчев отправи удар, който излезе в аут. 5 минути по-късно Станислав Маламов с прецизен пас намери Валери Домовчийски, който бе оставен непокрит в наказателното поле на гостите, но опитът за воля на капитана на жълтосините не се получи. В 57-та минута Стилиян Добрев от ЦСКА стреля към вратата на Марица, но Атанас Ташоов предотврати опасността. В 60-та минута домакините създадоха една от най-красивите атаки в матча. Георги Трифонов отне топката и спринтира по крилото, последва центриране в наказателното поле на гостите, където Валери Домовчийски би под напречната града, но стража на ЦСКА Нистров с блестящ рефлекс изби в корнер. 6 минути по-късно отново Домовчийски шутира към вратата на гостите, но ударът бе блокиран от Мартин Атанасов, който в 76-та минута сътвори нещо много красиво. С параболичен удар капитанът на ЦСКА прати топката в горния десен ъгъл. Петър Начев показа класа и изби в корнер. В заключителните минути от срещата гостите бяха по-активни отбор. В 82-та минута отново Атанасов отправи точен удар и в тази ситуация вратарят на Марица не допусна топката да надести мрежата му. В 87-та минута късметът не бе на страната на гостите, след като ударът на Калян Стрински срещна десния страничен стълб. Последната възможност за изравняване на резултата бе буквално в последната секунда на матча, когато с странична ножица Преслав Антонов от ЦСКА прати топката покрай вратата. Така, дублиращият отбор на ЦСКА 1948 допусна поражение, с което бе прекъсната серията от 6 поредни мача без загуба, а въпреки спечелените 3 точки, Марица остава последния отбор над зоната на изпадащите. Важна победа за отбора на Марица, която да задържи отбора над тази опасна зона, за която и Валери Станкова в репортажа говори. Така че опитният отбор от Пловдив към момента с една идея над тези отбори застрашени от изпадане. Със сигурност обаче в състава на Марица трябва да се погледне малко по-сериозно, за да може да се избегнат тези незадоволителни резултати, които видяхме в последните няколко седмици. Продължаваме